и вълнението ми е огромно, тъй като те са носейки именно емблемата на Левски. Защото от десетилетия моята фамилия пази не просто вратата, а пази честта на клуба. До нови срещи, само Левски, обичаме. Има мачове, които носят титли, купи и медали. Има мачове, които определят футболни съдби. Има обаче мачове, които трябва да бъдат изиграни за честта, емблемата, историята и бъдещето на даден футболен отбор. Уважаеми зрители, здравейте и добре дошли на стадион Георги Аспарухов за един последен път през сезон 2023-2024. Левски и Лудогорец всеки момент ще излязат на терена в двубой, който няма никакво отношение към крайното класиране и позициите на двата съперника. Двубой обаче с огромно сантиментално значение за феновете, а и за част от главните действащи лица на терена. Двубой, който ще бъде изигран изцяло в чест на 110-та годишнина от основаването на Синия клуб, точно 2 дни след 24 май. Днес феновете на Левски ще могат още веднъж да се поздравят по случай 110 годишния юбилей, а точно 4 дни след като Лудогорец получи своята 13-та шампионска титла. Разградчани в изключително експериментален състав ще могат да изиграят и своя последен двубой за кампанията. Разбира се, много различни събития предшестваха днешната среща и на 24 май, и в минутите преди двубоя между сини и зелени, който ни очаква. Богатата програма, която от ръководството на Левски подготвиха за своите фенове, продължава и в момента. Левски ще излезе с новия си екип, който ще бъде част от футболния отбор през новия сезон. Екип, който има много история, много сантименти и спомени, които навява у футболните фенове. Затова обаче също малко по-късно в хода на днешната среща. Оставам ви в следващите няколко секунди да се потопите още малко в атмосферата, докато главният арбитър на срещата Красиан Колев извежда 22-мата на терена.
Чухте изпълнението на химна на Левски. Наистина страхотна атмосфера. Може би единственото нещо, което можеше да се желае в още по-голяма степен, е трибуните на стадион Георги Аспарухов.